Здравейте хора, аз съм Кристиан Антуантин и с мен е... Алекс. И това е втори епизод на Робокрафт. Днеска май той ще снимам. Хайде да играем, идвай. Аз тебе чакам. Този път ще игра с този робот. Да я ще игра. клип, да се чува... Не се чувам толкова, тихо, що ще е. Трябва да изчакам секунди. Сега вече не мога да се преблади съм робота, защото ти искаш да играем тъйче. Лига Арена. Да. Да мен като го гледах, много тихо говоря, нещо не се чувам много добре, не знам защо. Ти Лига Арена. Да. И сега ще играем Minecraft, пак казвам. Чакаш една минута и ако ми крашне, ще сладна като куче. Но не би трябвало. Искам да усиля. На мен преди малко ми се падна Legendary Item. Там, първите в играта мали. Да, 100 хиляди. Струва. И си купих нов робот и го назобах и почти макснат. Когато играхме една игра, дай ми Протониум и получих 3 епика, ама двата епика бяха в забранената част. Да, Legendary Протониум е най-якото нещо, 100 кбц. Някакво супер много почнах са кефя и ги изхарчих за секунди. Това... Извинете, това пак сбърках копчето. Дирих половин година как да си, кое тяло да си купя. За моя разрушен. Да става по-бързо, защото нямам цялото. Имам. Това забравих да се направя черен скайп, сега който ми звъни. Ще бъде много. Илян, ако дойде. Той не... Ко? Нищо. Когато трябва челенджа беше за 21 часа, то беше така, когато започна пък той и сега свършва след един ден и 18 часа. Именно. Объркал съм се. Дай да видя приятелки има ли. На кой час сме? 9:79 купи. Оля, тук какъв майко... Доста време ще почакаме. Не. Готово. Извинете. Да проверя. Виж момент. Аз съм с по-силен робот, май. Къде съм аз? Де е пушката, брат, пушката. От тия е пик. Гледай, аз спирах имам. Мисля да махна той, дето е стока, брат. Ток, много ток. Брат, имаме две. Тук сме много нацепи. И крашна. Факов. Ти имаш минигън? Да. Много тъпо. Има някакъв проблем играта и ми крашва. Като ти крашва, брат, да направиш ли и да влеза? CSGO виж как, когато нещо стане. Your fusion shield is now active. Capture the points to gather energy for your orbital annihilation weapon and destroy the enemy base. The battle for Tyhonium Canyon has begun. A friendly player has disconnected. Your remaining team have been buffed. Ето имам. Ще помня. Толкова някакви енергии събира. The enemy has captured the point furthest from your base. You have captured the point nearest to your base. Коя игра не? Да видя ако я инсталирам наново, ще се направи бъга. The enemy has captured the middle point. Има вероятност.
Вау! Забравяй, че имам ракети. Забравих. Брат, пейди, много неща ти дава, бе. Тихо е. Снимам ти. Остави са. Здравейте, аз съм все така уважание с Пулки. Който му е прецака микрофона, както... Моля ви. Сега. Знам, че Аз с добро играем Roblox. Теле. Няма да играем Пейди, бе. Ние играхме такава бъв. И както ти казах, ще дойдеш. Няма проблем. Играхме някъде, аз играх Пиче, час значи, е. от Протониума ми запанаха 3 пика и 2 пика бяха забранената част там за виповете. The point nearest to your base is under От първата attack. част, знаеш какъв е пик ми западна? Окей. Аз пазех. Това е така. Оле, той е много много. Какво? Бать, снайпериста, брат, точно. The point nearest to your base is under attack. The enemy has captured the point nearest to your base. Мисля, че Our имам идея base как shield is да down. Capture a накараме point to restore the CS shield. да не крашва като RoboCraft Plutonium reactor under Да attack. снимем The това на enemy is CS stealing our energy. с тебе. Plutonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. Plutonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. Аз чакам да ми зареди. Тук трябва да си да го направят като да можеш да влезеш отново, как вече си излязъл. Ще е яко. The enemy's annihilator has charged to 50%. Доста работи супер скъпа. Трябва да поздравя. Борка, Да. Protonium imbalance detected. A protonium eruption will occur in 30 seconds. Оле, аз дадох тук куп пари за тия тъпите кака, брат. Да си играе 77 на 0. Май колко на бедна 0 не се. The enemy's annihilator has charged to 75%. Plutonium eruption imminent. Destroyed a protonite core to harvest its energy. Когато цепиш, задържаш ракети на някой за да си. Аре, как ще избягаш на това канал? Биха на, брат. The enemy's annihilator is fully charged. Prepare for impact in 3, 2, 1. Defeat!
Някой тук ли е? Айде. Аз съм тук, просто нашите тук може да дойдат и да говорят много. Да дойдат да слушаят. Да, да, именно. Аз зато и съм... То с Алекс къде е? Не го знам. Епик оръжие. Брат, много съм вързан, брат. За жалост не е пушка. Тя е маса трупа. Трябва да ти. Абе, Кристиан, да си взема ли един дрон, бе? Как дрон, бе? Има дронове за горе-долу добре пари. Скажи друго радио. Чакай сега да решим къде ще бъдем. Това е пушката. Ще играем ли? Да бе, чакай, че си правя работа. Нещо остава. Кристиане, ще споделя да ви какъв дрон съм си набелязал. Не мога да гледам. Добре, когато можеш, кажи. Аз нямам клип. Как да те гледам? Добре. Ти ще виж ли? Тъпо пушкало! Не мога да слушам. Аз тук трябва да махна планта щито и оръжия. Много тъпо, май преди можеше, ама не съм много сигурен. Когато играеш с някакъв робот и ако дигаш левел, ти дига робот хубаво. Абе там място. Сега не може. Бак тук. Аз май съм готов. Аз не. Да, не го готов. Мисля, че работа ми е достатъчно напълна, да играем. Втор дубъл. Опа, чакай, махна твоя двор. Що му махна? Окей, няма проблем. Исках да кликна. Аз ще спестявам за дрон. Ето, къстъм аватар има от това. Как се сложи? Да. Преди можеш да си слагаш безплатно. Какво? Къстъм аватар. Да, можеш. Да, и аз си сложих никак. Ето си. Мисля, че работа не става. И за близък бой и за далечен. Да. Аз спестявам 62 000 за дрон. Аре, Крис, приемай. Май съм го виждал. Не. Кой ще играм? Лига Арена. Окей. Крис, прием. Виж, че ти сега пак да ме баннат. Колко минути? 2. 2? Да. Аз как почва се увеличава? Не, то така. Кристиане, беше ли на Кока-Кола феста? Не. Алекс ти?
А? Хора. На кое? Кока-кола Не, феста то е пред 10 часа на... общината. Пред общината. Не. Брат, много яко беше. Дават безплатни коли. Ма то не е ли утре? Да, то май го има цяла седмица, не знам. Не знам високо как. Не бе, то утре е самото Да, нещо. някакъв беззнамник. Дайте ми кока-кола, Аз ли? Още Брат, отиваш там, където има много хора, наблюдаваш какво дадат и веднага да се редиш. Там казваш на баба, казваш на майка си, баба си, дядо си, я вземете сега тук кока-кола, те като не искат да пият, цялата за тебе, брат. Това е надолу. имаш 12, че ти дадат кола. Аз имам 12. То тъй. Алекс, ти имаш ли, бе? Да, имам. Не, нямам 12, имам 13. Ау, браво, бе. Е, Че по-назобан и от мене. Борис ли, че си най-малкият? Какво съм най-малки? Аз съм роден 2005, бе. Ние сме 2004-та. Ще живея по-дълго от вас. Съдвайте. Не, няма. Аха. не е супер, утре Може може да да те пусне утре някаква кола и ще видиш. Много е споделя. пистолета, бе. Аз съм супермен. Супермен. Те като те пуснеш, ще кажеш бойницата. Ама аз се базиках, бе. И мигновено се оправям. Си сайден. Много съм си дал да се. Алекс обаче работи за Хитлер. Аз си мисля. Да, теч. Трябва да му кажа да си сложи друг аватар. Където има... Днеска карах ховерборд Похвали се на зрителите. на Кока-Кола феста. Зрители, отидете си на Кока-Кола феста, докато не е свършил. Да намажете. Ти не знаеш, че ти можеш да си в друг град. Бе, не ме интересуваше по този дурсик. Ей, като Слави... Може да се съобразяваш. Абе, Слави ще идва тук за турнир. Кога? Де да го... Син, ще имаш идея ли? Сигурно. Да Добре. знам, да разгревам? Да. Айде. Можеш и да заглушиш. Аз не мога да го предвидя. Сега всички чуха бащата на Борис. Мерси. Кой го чух. ти го не кажи, че... Аз ще лефна от парти, защото ще ходя да ям. Добре, може да ни казваш. Абе, ще кажа. Да си знаят. Да си знаят хората. Омага. Омага, няма омага. Никой не го интересува, че И всеки го ще интересува. храниш. Всеки го интересува. Няма И не ме такива. интересува. Ето, Алекс го и интересува. Това е радостна новина, че съм маха. Чуле, ето. Ей! Кой го казва? Кой? Хитлер. Алекс, сложи си друга снимка. Не. Няма не, ще бъдеш Хитлер. Ще арестуват. Водя. Знаците ще дойдат, Алекс, пази се. Течи. Алекс, къде живееш? 3 минути чакам за един матч. Сега. Не се бега. Тая му Дунав. Никой не гласува за Дунав, ЦСКА. Ня, ходят в Лига Европа. На мен ми остават 3 легендарки брати, аз ще имам всички карти. Без новите, ако сложат много. Пет минути чакам. Ама га. Да.
Dark Challenge. 5 минути и 30 секунди. Добре, дай го спрем да го... То пък на мен. Какво ти каза? Твой е малко. Твой робот е малко по-среден от моя. О, някакъв има такос. Браво! Значи е перфектен, брат. Оле, от техния отбор само един е с 1000 кръв. От нашия тук 3. 4-мата. Майко, Почти всички. те ако не ги победим, не знам. Няма ги победим. А вярвам, че няма ги бием. То нашия ще им дадат кюек, гледай, той 105, няма нищо. Поне беше... То ние не го чакаме заради, на него чакаме. Поне беше хилър, дано да ни играе, защото не прави. То пък значи е ретар, гледай, той има само мазери. Гледай, брат. То си има 105, сигурно има една блокче и колела. Пушка. Your fusion shield is now active. Който иска пушка. Capture the points to gather energy for your orbital annihilation weapon and destroy the enemy base. The battle for Spitzer Dam has begun. A friendly player has disconnected. Your remaining team have been buffed. Оле, оле, майко, летящи. Нещата ми се сбъкват. The enemy has captured the middle point. You have captured the point nearest to your base. The enemy has captured the point furthest from your base. Добре, летящи са слабаци. Ес, нашия го няма. Не. Да, няма го. Харесва ли ти моя превоз? Да, но е яко. Ти си го направи. Не. The point nearest to your base is under attack. Този го има в формиран вид и моя го има в двора. Колко летя? Колко малко това The point furthest from your base is under attack. нашия брат. The enemy has captured the point nearest to your base. Оле, те са слабаци. Ние ще му убият, ще му убият, ще му убият. Къде си? Помощ! Помощ на 10 кръв съм. То сме унищожа. Аз ти викам помощ. A friendly player is disconnected. Не трепиш, то в средата са всичките. Какво трепиш? The point furthest Ти from your трепиш base уния is по under въздуха. attack. Не е то. Не, той трепи. Трима фърчащи с ракети на подземя. Слаби са, слаби са. You have captured the point nearest to your base. The enemy has captured the point furthest from your base. Алекс, кръката. The point nearest to your base is under attack. Алекс, ще ги гледам, моля те. Той има някаква гигантска картечница, успева да се прави. Добре, картечницата въщо не изгасва. Унищожихме картечницата. Аре. The enemy has captured the point nearest to your base. Our base shield is down. Capture a point to restore the shield. Не беше тя. Да му щупя крилата, пани Plutonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. най-малко е. You have captured the middle point. Your fusion shield is now active. Нашата база. The middle point is under attack.
An enemy player has disconnected. Само малко. Вземам малките брат много. Тиха, бе. Роби го той, бе! The enemy has captured the middle point. Our base shield is down. Capture a point to restore the shield. Виждам го. На малко си. Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. Хина се сипват тези. С малко кръпа, ма с много Protonium силно reactor оръжие. under attack. The enemy is stealing our energy. Как губим, бе, брат? Тук трябва да печелим. Супер малките. Но са хипер силните. Protonium imbalance detected. A protonium eruption will occur in 30 seconds. You have captured the point nearest to your base. Има Your един fusion летящи shield глави. is now active. Свалим го, брат. Зад мен е еш. А, не е зад мен. Само се. Ама, гони ми. Зад него съм. Protonium eruption Не imminent. свалим си. Destroy the protonite core to harvest its energy. The point nearest to your base is under attack. Бягам. Целен. Бързо трошим кора. The enemy has captured the point nearest to your base. Our base shield is down. Capture a point to restore the shield. Player disconnected. The teams are now even. All previous team buffs removed. Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. The enemy's annihilator has charged to 50%. Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. You failed to destroy the protonite core. The energy is lost. То ще много цепен, брат. То ще палма гърми и чака да. Правим го нищо. Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. И ни трушат всичко. Не, те са отчакалите, просто не може да идеш. Protonium reactor under attack. The enemy is stealing our energy. The enemy's annihilator has charged to 75%. Него. Пуска, брат, едно турбо, той излита. You have captured the point nearest to your base. Your fusion shield is now active. Те само по въздух си идват те. Аре, стреля го! Браво. Те ма нападат от чак. Благодаря. You have captured the middle point. Стреля го, стреля. Има изръчка, гледай. Бягай. Бягам, направо бе. The point nearest to your base is under attack. The middle point is under attack. You have captured the point furthest from your base. Аз стоям за нир The поинта и enemy's вършам. base shield is down. You can raid it to steal energy. The enemy has captured the point nearest to your base. The middle point is under attack. The enemy has captured the middle point. Гледай, мишката. Това Марк кредитът.
Yes, бе, имам 3 кила. You have captured the point Бързо nearest да to your вземем мида, да base. вземем мидата. Къде да вземем мида? Само да му дойдеш на гости. Вземи мида, бързо мида. Ама един. Който има някакви лазери в където не знам къде ти взема. Все да е двигателно. Малко ни трябва, малко ни трябва. Аз после искам да си я работя. Само мида вземете, аз влизам, брат, и им вземам цялото всичко. Те пак ще набият. Ами, вземете мида, просто толкова ли трудно? Protonium imbalance Една точка не го detected. вземете. A protonium eruption will occur Брат, in няма 30 никой на мида, seconds. вземете го. То само двамата сме живи. Не те да биха. The enemy's annihilator is fully charged. Prepare for Брат, аз impact чакам in пред базата 3, им. 2, 1. Брат, един ни АФК. Defeat! То главно ние двамата играхме. Ние ти имаш 11 кила, 4 човека играхме. Той е онзи крадеш, той нищо не прави. Там 3-4 кила. Да, крадеш, оня с 7 кила, крадеш, ето ми краде на мене кил. Прекът минеш левел и ти се увеличава да имаш повече място на работа, се не можеш. Как макса е 2000 място, вече отмисли. 2000 макс. Като трябва да е равностойно. Сега ти си го правиш, после как ще ти изглежда? О, доста XP. Аре. Сериозно златна кутия. Ни пада не толкова тежко. Стига толкова седи. Те не знаят тебе ли даже. Моя робот бива, ама картежницата нищо не е за този робот. Мога те не ми казва, че съм продала на оръжие. Той му сказва, о, къде му ти не Ще си купа яката ракета, Лаце. Айде играем. знаеш, как те лазери ги махам. Ето и он. Дистота. Ти ще трябва да се купа. Струва... 122 000 трябва да съберем. Чуля? Брат, тук съм имал някакви двигатели, все едно да летяш, брат. И съм... Чули? Тук ги махам. Брат, знаеш колко неща съм махал да те отскъпайте двигатели? Като, брат, ти като... Аре, ще играем ли? Давай, чакай. Тъпия ми скапа на робот, някой е сложил вътре двигатели. Това не съм аз, онзи, който е строил работа. По скалата. И отзад е долу. Къде отиваш там? Гледам навън. Какво гледаш да ми къркаш дрехите? Заглушавай бързо, заглушавай бързо. Извинете много, да, бащи и майки.
Просто те не знаят, че децата играят. Човек от сина. Нищо. То сме освободих място. Аре, излям. Тук съм. Малко микрофона, брат. Но ти избухна. Малко извинете, че майка ми дойни почна да вика. Нещо не си казва, че майка ми тук грещи като луда. Ама те ти. То така се случва. Мисля, ще гледаш как ми трябва. Никога. Сега ти казвам, че губим са бати. Ти изкафа нещо да реда. Какви са тя баби глупости? Ми зареди. Чакаме двама от нашия и от другия. От другия отбор чакаме един. Брат. Скапа Ще играеш ли? някакви баби дядовци на компютъра. Не, ти имаш отгъна. Един ми са паднал такива Ти с една и съща машина играеш, обаче на всичките ти роботи. Аз имам 3 един не го изпълням в пламен и някой стреля катара, брат. Другия е слаб. Шотгън. И тези двигатели, брат, за тях, знаеш колко ми са много? За едни мънички двигатели. Елиминираха ми оръжията, помощ! Късно. Няма къде да бягам, този буквално влиза и ме взима. Или зарязвам баса и не мога да спася, или вземам баса и не мога да спася. Някой стреля ми. Добре, аз отивам за мидъл. А каза тук е файрпоинта. Малко се намали до където много чувам. Снимате ли още клип? Тъгно започнахме, брат. Не играй там нещо, което я... Оля, то сме електрошок. Дай капчърваме и мръщаме базата. Чакай малко. Да ръшке базата, ръшке базата. Що за пъти там? Оля, 20 човека да ни има. Женичка малка. Ще пия базата. Им Аз си базата. пия базата, брат. То чак да го убива, но някой ми скочи отгоре. Бак, мишката вземи тия. Как завря. Взеха с базата. Брат на мешката, брат, да го насочим. Самолет. Добре, не взимат. Вземат минал поинта. Не, няма да умрете. Аре, бягай, избегни ги тия. Ще го направи дума. Правда. Виж, та пия, брат. Добре,
Има много тежки оръжия този. Бяга, брат. Някакъв супер лесни ме взимат. Идвай към мене, бързо. Към тебе, аз не знам къде е мапата да идвам към тебе. След мене ма гонят. Нямам оръжия. Взеха ма. Казвам гонят, ти си продължаваш да го целиш. Как ще кача върху тебе, бе? Виж го някакви блокчета, брата, са много оръжие, това е нашия. Няма гонят. Мамаш! The middle point is under attack. За тебе е наш! Наш! Този хвърли. Имат базите, брат. Help me, назад! The enemy has captured the middle point. На 5 кръца. Летящия, брат. Protonium imbalance detected. Чукера? Disruption will occur. Летящия, брат, само ако го погнеш. You have captured the point furthest from your base. Тя двамата летящи са на десни. An enemy player has Да, кой знае, Как защото тя? имаш минигън, аз имам захватящи на пушка. the top nearest to your base is under attack. Къде си са? Идвам. Да, взем. Къде е този кристал? Defend the protonite core to prevent the enemy. В средата аз го виждам. The enemy has captured the point nearest to your base. Оле, да, трябва да се защо, Те не могат да стигнат до... О, някой го чупи. трябва да който типам и пада. И долу е. И отдолу. Долу ръжка един. Къде ще какво трябва да взеш? Къде е? И е без его. Отворя, бе! Ти тръгвай към базата им, ти тръгвай към базата им. You successfully defended the protonite core. Добре, ние да тръгваме към базата им, да им вземем точките, дето имат. Но тук са даме, това е там. You have captured Ти от едната, аз от другата, чуля. the enemy. Тук са биеме. Energy. На мен им е много лош контрол. An enemy player has Да. Казва, че електрошок ще изпълни. Чупихме го. Чуй му всичко, е. Тей, че ме спаси, брат. Аре да ходим за базата им. Давай, тръгвай. Аз съм там, какво да ходя? Давай, ти го чупи, аз ще ходя. Аз с картиш ще се направим за... Има не. Змуя с... Ти се бил, с... Ти се бил. Чупи. Той не да забрави. the point furthest from your base is under attack. Тоест, нагледал още. Чупи да се върти. Не може да задържиш, бе. Не, то прегря. Не мога да я любя. Under attack. О. Не. Лесни мишки. Your annihilator has charged to 75%. Ела, трябваш ми. Взеха ма. 82% ми. Доминирахме, бате, влязох с картишниците и ги издоминирахме набързо. Annihilator fully charged. Firing weapon. Те се отказаха. Сабати! Я трябва. Свърших ли, бе? Да, бе. 8 кила и браво на мене. Брат, влязох с картешницата и ги излязох всичките. Гледа, аз демчи имам. Аз пак съм от зет, става нищо. Кристиане, кой лева? 48 си. Тотания! Епик забранената, тази огромна.
Ти да имаш Legendary забранената част от това. Да, аз... Епик пари в забранената част. Ай стига брат. Играта са без. Наистина ли? Имах, да, Legendary. На мен Епик пари ми са паднаха в позволената част. Епик... Ясте. Трети протониум, дали епика ще бъде? Пак забранената част! 3 протониума и 3 пъти забранената част. Да си гледа... Сколко протониума ще отворя? Рекорд... 4 съм отварял. Ама сега отворих 3. Някакъв глупав крак, само крака, брат. Крака. Мъжки крака, истина. Как се чопиш? О, Заглушавай! Какво правиш сега? Аре, брат, епик парички в забранената част. Поне имам 2 рера. В позволената. Само бъде с камика. Тихо. Тихо. Добре, ще ме поканите ли ти е леко? Не, Чакай. не го кани. Няма не. Кажи на майка си, на манима. Абе... Той не се чува между другото. Половината пари ги събрах. Аре, пускаме се, давай. Ще снимаш ли още? Да, бе, спокойно, се снима. После ще правиш ли линк за канала? Ко? Пишеш Лайан Тим в YouTube и ти вината по снимка един нов. Сетих се. Кристияне, пускай се, бе. Сега бе. Калта. Няма. Чакай. Тебе чакам. Аз сега идвам, трябва да поговоря малко. Ау, с кой ще говориш, бе? Мой. Кой да имаш на някакъв стол в България? Не ми дигна. Някой там нещо покана, чати нещо. Някакъв ми. Ами аз скоро ще спирам. Що? Защо? Защото... Мама ще вика. Зато по-рано за това ми кажи. Добре, дай след тая игра и да спирам 10. Да, спирайте по света. Ами то ни пак ще чакаме 15 години да ни пуснем на игра. Бориса, е драг челлендж. Ай, Да видим Чакай. собак. пуснах се с... Да знаете, то Борис е най-големия собак на Clash Royale. Да, затова... Първа арена не може да дигне от 2 месеца. Брат, затова... Аз съм 9-та арена, майче. Доказателства? Ами, виж ми профил, бе. Първа арена. Да, първа арена. Играл е една година. Първа арена бях преди година. И толкова бавно се развиваш, бе. Оля, майко. Дори си ти беше първа една преди една година. О, са Преди 2. година аз тогава дигнах бързо и... И аз дигам бързо. Бързо, защото беше първа арена, трети и четвърти лев ти играят в трета арена ти играят. Трета и четвърта арена ти играят 7 и Борис 8 гледам лев. как губи тук. Борис, пак. Какво е? Трябва да Намери бях игра спре да играеш. Бега от тук, бе. Брат, Не, майта. я го киквайте. Ще бега от тук, бе. Ще играеш ли? Спрях да игра. Отдавна Да, вече. не те наблюдавам. Наблюдаваш, мати. Машкиньо. Спук, Машкиньо. ние с Спук имаме най-много. Зрителите да слушат драмите на... Ще се слушат драмата, на мен ми крашна играта отново. Браво, Кристияне. Чисти си виной. Си тъпак. Тъпъкс. Двама брат с... Един е с пушка, другия е с ракети. Един е с 564, другия е с 200 и няколко. Тъпъкс.
Как скочи веднага копирвачката. Capture the Ка- points to а, gather Скорпион energy го for копира your от orbital Иран. annihilation weapon and Защото макети destroy за the ти. base. Не, точно. Бега. Ти не толкова спира от някой. Disconnected. Your remaining team have been buffed. Хелп за мидъл поинта. Разкърчиха ма. Някакъв. Викам, ти какво, ти нирър поинтер? Да, Да, сляп човек. The enemy has captured the point furthest from your base. Сляп човек. Има един летящ между. Nearest to your base. О, мидъл поинта. The enemy Кузе. Аре, към мидъл поинта идвам. Сега сети. Да, защото вземах другата точка. Няма такива. the point nearest to your base is under attack. Гледай го то с куртмана, гледай. Видя ли го? Ау! Да. Bitch, get out of the way. Get out of the way, boom, bitch. Не, хелп. Captured the point nearest to your base. Да, ние сме добавили микс. Is done. Точка. 7%. Кристияне, да. Under attack. The enemy is stealing. Хакер така. Аре, губи се. Аре бе, хора, губи се. Хубаво да губим. Тук откъде знаеш, че губим? Еми, предполагах човека, явно. Явно е в врачка. Алекс в врачка така. Алекс в врачка такава. The middle point is under attack. Уи. Оле, моторите почват. Аз не ги контърнал. Добре, затвори моторите. Не, няма. Той е затворен. Как се чува толкова силно? Ами, мотор, все пак. Ние Your твоята... base is Аз under си attack. знаех, че живееш до магистралата, ама... Това магистрала, това болява. Ти пък не мога ги различаш. Да бе, това е магистрала. От техния двор има един много сакат скорпион. Отидоха ми оръдията, ей! Ей, To your base is under attack. трябва да се скрия. Този скорпион, дето е той, какво е, нали? Да, само че моя е бял и син. Нарочно го направих. Да, копира го отива. Какво съм го пирал? Защото ма кефи за ти. Нещо. Макни бе! Ти не ме играеш с скорпион. Не знам, за ти не играя между другото. Аз искам да се науча. Да разлика ти. Аре, убийте го скорпиона, е. Какъв скорпион е? То няма... Той е светозар. Ето го. Ето го, момчето. The middle point is under attack. Звъните по скайпа. Не, светозар на линия. Добре, не го добавяй сега. Няма го добавям. Зрителите ще се запознаят друг ден с него. Ако вече не го Не, знаят. няма да снимам това. Да някой да е рай. Дрон, ела тук. Той е рай, Дрон, аре. Бягай, беги. Under attack. Няма да ципваш. Ой. Да, ама гонят. С два крака съм. Държи се. Летяща опашка. Бягай. Летяща опашка. Не. Ще ме убил, то си идва. Не. Носи. Тапакос. Кой е? Ти, кой е? Преди да виждаш, бе. Тапакос. Абе, мъкни, бе. Няма да мъкна. Кой ще пипа се? Това, брато, има малко съдече. Чип. Ой, Казах Тапакос. да, не се не. Как това е нецензурно, бе? Ти, Ти знаеш? обида ли? Не. Аз го казвам на шега, май. Около 5 кила. Хората на топа. Ти ги научи, бе. Ти ги научи. Не е верно. Че тук цял ден тъпа. Брат, шипата, бонаците за рите. Да, бе. 6 кила, брат. Аз
хамбок. Имаме 88 и заради тебе ще падна. Защото... То твой канал е беден вече, сигурно. Не. И кой е в канала? Не казвам. Илян там ли? Не. Мен ще ме добавиш ли? Не. Що? И кой е там? Да дойдеш в нашия квартал и да. Картал. Аз не мога ли да съм от друг? Не може. Няма не може. Айде бе, бързо. 5 топка. Аре! На 5 на колко кръв е, аре чупи. Никой няма там. Супер. Тапаци. Тапако си. Айде бе. Кой трябва да са купи, но то с някой подивилно е. Нуб тим. Нобарски тим. Чихо там, няма чихо Си там. най-големия свата. Кой го казва? Човека с 7 кила. Значи колко има? 6. Охо. Ако може да смяташ, да имам повече от тебе. Да, знам. Хубаво. И ми открадна почти всичко. Откраднал съм. Ти пък носа. Открадна ми всичко такива. Откраднал съм, да. Ти бич. За 6 асиста. Бич по 4 чаши още. Кой би по тази чаша, бе? Айде! 8 кила! Равно пак. Защото ти ги вземаш пред лицето ми. Ги вземам, да. Аз Човека съм ми направя, да че имам поинта. супер силни бластъри. Моите... Своите са по... Ти! Давай, бягай, бори се! Бягам, какво мислиш, че правя? Она се намалиха, брат. Правиха ми перката, найс. Няма бегаш моето момче. Няма бегаш. Няма такива работи. Давай към мидъл поинта. Аз дефендвам тук. Един тук смелчак ще пробвам. Айде смелчак. Тук бе, аз ще им припна. Пак сме равни, бе. И сега пак взе кил. Айде, отстраха. Много ясно. Аз не мога да поемам по 10 души. Няма, ще поемаш. Ти, брат, като се разложиш. Какво се разхождам? Аз тук бия Айде, по хора. дай към мидъл поинта и ти ми дойде. Защото имаше някой на нирпоинта и ще чака да го вземат. Именно. Фарпоинта, нали, пак го взимат. Добре, че пак аз това трябва да го убивам. Айде. Оле, учи. Момче, къв си ти бе, момче? Какъв е този шотгън, бе, момче? Как че да ти фарпоинта някакъв тук с пошка, брат, направо ме разкъчи. Аре, бе, наши, давай. Бягай, бе! Рип! Рип! Как се спаси? Малката количка. Какво да направим? Моторите тук не се спират. Чай, това ти направо. Аре, тъпър, дай напред! Кой е това кръст? Хванали се, хванали се. The enemy has captured the point furthest from the base.
Our base shield is down. Capture a point to restore the shield. Бързо това. Your fusion shield То... is now active. Кой стреля с ракети на момче? Момче? Ала. Айде, тия не взимат. И то с масладе. Те щупим. Те! Ако бяхме щупи кресал, ще да направим 98 точки. Да, ама... То като само аз и ти бим по него. Но чак, аз убих. Първо убих един, после втори ми влезе брат. The enemy's annihilator is fully charged. Prepare for impact in 3, 2, 1. Defeat. Алекс, ако беше тук. То трима сме керили играта. А той де замина? Крашна му играта. Какво? Крашна му играта. Ами хое компо, бе. Не, това е нещо си. Ще снимаш и на Payday, бе. Не. Ще снимам на друг ден. Днеска мисля два клипа да са. Откъде? Виж кога ще слушаш клипа? Yes! Оръдие. Те ни пак не дигнах левел. Печеих оръдие. Тъпа игра. Fuck off. Есуе! 20 000 пари епик. Есуе! Купувам си дрона. Ние с Борис тук си направим. Плутониум кейс, дели ревард. Така. Есуе! Аз съм доволен. Може да си взема дрона вече. Богат си скро 500 хиляди. Съм богат. Може да взема един дрон си. Те са 75 000. Сега ги убивам с дрона. Кристияне, спра ли да снимаш клипа? Спра ли да снимаш? Ще изчакам. Само да си отсетя. И хора, това ще е за клипа. Виждане. Абонирайте се за нас, дайте един палец нагоре и... Може някой